Знаете ли, че в България хората все още приоритетно застраховат автомобилите си, а застраховката за дома често остава на заден план? Мнозина прибягват до застраховка на дома едва след като са преживели инцидент. Истината е, че застраховката не предотвратява събития, но ви осигурява финансова защита, за да преодолеете последствията. С имуществена застраховка от Евроис ще бъдете защитени от най-честите рискове, които може да засегнат дома ви, а именно пожар, природно бедствие, кражба или грабеж. Тези рискове могат да причинят сериозни щети на вашето имущество. Например, дори и малък пожар може да нанесе значителни финансови загуби не само на вашия дом, но и съседни имоти. Всички станахме свидетели как третият най-богат град в света, Лос-Анджелис, буквално изгоря и много хора загубиха домовете си. Една имуществена застраховка ще ви коства минимални средства, но ще ви спести хиляди левове за ремонт. В Евроинс предлагаме имуществени застраховки, съобразени с вашите потребности и възможности. Не отлагайте! Изберете застраховка, която да отговаря на вашите нужди и бюджет. Консултирайте се с експертите във всеки офис на Евроинс или на телефон 0700 17 241.